Бас интересната къща тук. Това явно е старо и преправено после към по-съвременно. Може да се види. Бас и гнусната Германия от сутринта. Е, сега тръгнахме, чак и се движим. И аз пак карам лекичко, защото сега пак ще спреме. Съм сигурен. Иначе е от 3 ленти. Не, тук се движим. Е, сега почти разпетицата. За 100 км някъде. Имаме една 2 часа, е така, на място. Съда не. Право не е истина. Тръгнал съм в 6 часа сутринта. Немско време, нали, 6. 11 и 14 българско, значи 10 и 14 тукащо. 4 часа, 100 и няколко километра. Направо... Се се заричам в тази Германия да не стъпвам. И сега и към мая, то курс на Делавера. Това Делавера, бе? Аз си то. А, натам няма движение, бе. Бат Ивко пуска по инерция. Защото ще го настигна то предния. Ако дам газ. Вече даваме газ, защото идва Баир. Аз съм с едни дърва натоварен, в една гора ме товариха пак. Имам колко тона да пише в чемерето, той викам и 25. Викам 25. Тъпчат ги тия контейнери. Не знам за къде отиват тия дърва. За Китай или за Бали, омайкът. Оха! Ай, лайбете! Ай, много весело и умната и така.